И сега ще поговорим за нещо важно, с което, за съжаление, повечето стопани на кучета вече са се сблъсквали. Това растение е от семейство житни, което наричаме осил. Когато осилът изсъхне, може да бъде изключително опасен за нашия домашен любимец. Той се забива където ви хрумне и където не ви хрумне. В нослето, лапичките, може да бъде погълнат, има случаи и в очите, дори в интимните части на кучето. Доста от моите клиенти си правят хигиената на кучетата сами. Има породи, на които лапичките могат да бъдат обръснати долу, между пръстчетата. А повярвайте, най-опасно е когато кучето е с цвета на осила или обратното. И проблемът пред тази неприятна трева е, че тя, забие ли се в нашето куче, върви само напред. По никакъв начин не може да излезе сама, така че ако ви се случи, незабавно потърсете лекар. Хайде сега да видим какво ви трябва да го направите сами. За почистване на лапички ви трябва тример. Може да е професионален, ако не ви се дава толкова пари, може да е и нещо за домашна употреба. Все ще ви свърши някаква работа. Минаваме лапичката първо отгоре. Без да натискаме, само плъзгаме горе по пръстчетата на кучето. Не бъркаме с тримера между пръстите, преди да сме открили всичко отгоре и да виждаме добре. Не натискайте много и ако имате вариант за по-висок милиметър, не го правете прекалено късо до кожа. След като приключим с горната част на лапичката, трябва да почистим и между пръстите. Когато стиснете възглавничката в средата на лапичката на кучето, то се разтваря пръстите. Така ще ви е доста по-лесно. Натискаме леко и те се разтварят. И започваме внимателно да почистваме между пръстчетата на лапичката. Тук обаче трябва да сте изключително внимателни, за да не го порежете. Имайте предвид, че това е място много нежно и много лесно за порязване. И имайте предвид, че кученцето няма да ви помогне, а ще си дърпа лапичката през цялото време. Вижте къде е възможно да порежете. Когато разтворим пръстчетата на лапата на кучето, се появява нещо като ципичка. И точно там трябва да бъдем много внимателни. Преди да започнете да почиствате лапите на кучето, можете да се позаиграете малко с тях. Разгледайте ги от всички страни. Разтваряйте пръстчетата, погледнете ги отдолу. Ако сте наясно, ще ви е по-лесно. Лапичката отдолу почистваме по ето този начин. Вкарваме тримера тук и тук. Нещо като буква В. Всичко друго минаваме само отгоре. И пак да кажа, не натискайте и не работете с тримера там, където не сте проверили първо с ръка. Още два бързи съвета. По-добре да не стане равно и да не стане до край, от това да порежем кучето. Има време и ще ви се получава все по-добре. И втория ми съвет: започнете от задните лапички, че предните ток ги бие всички там. Когато се забие усил в кучето ни, обикновено това не е видимо. Усетите ли, че се държи различно, незабавно посетете вашият лекар. Благодаря, че гледахте до края. Надявам се това видео ви беше полезно. Чао!